Ние сме тук, за да кажем само, що сме направили за нашата година. Тук тук сме, за да опитаме на нещо работи, между това и да предложим нещо работи. Българската народна партия се формираше 2006 година, днес е 2011 година. В обичния период поминахме много гръмуване, започнувайки от локалните избори 2005 година, парламентарните 2006 година. Понатаму, когато 2008 година, Българската народна партия не излезе на предвидените парламентарни избори. Между това, обещанието го наявихме на локалните избори 2009 година и то е гаранция. И я тук, и тук е вие. Заедно с нашите фирма господин Андрюшко и Гаргиевски, да вас дава една и на тази. Сигурно, и сега на тези, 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 и сега на тези,